Модерен, зелен и иновативен – това е град Габрово днес. Град на умни решения и амбициозни идеи, които го правят отлично място за живот и кариера. Съвременните предприемачи са наследници на духа на габровската интелигенция от Възраждането, която е в основата на създаването на българската индустрия. Аз съм от Габрово, прекарах 6 години от живота си в София, където започнах и работа в тази компания. В един момент реших да се завърна и предложих на компанията да създадем офис тук. Започнахме 5 човека 2016 година и към момента офиса ни в Габрово е от 45 човека, един от най-успешните офиси на компанията в световен мащаб. Много компании предлагат комплексни решения за клиенти от цял свят. Разработваме веб платформи за нашите клиенти, които обслужват тяхните бизнеси на международно ниво. Благоприятната почва за развитие на технологиите превръща Габрово в средище на IT-индустрията. За поредна година в града се провежда Габрово Digital Summit. Събитието привлича лидери от IT-сектора, които споделят знания и опит. Габрово осигурява отлични условия за бурно развитие на зелените технологии. В основата на това са местни компании, които разработват интелигентни решения за опазване на околната среда. Нашият стартъп се занимава с развиването на устройства и софтуер, които изграждат една цялостна система за мониторинг на околната среда. Като наблюдаваме качеството на въздуха, качеството на водата, фонов шум, радиация и общо взето по всички параметри работим. Градът е носител на престижната награда Европейски зелен лист за 2021 година за зелената трансформация на градската среда. Той е един от 100 града, включени в мисията на Европейската комисия за климатична неутралност до 2030 година. Това, че живеем тук, не ни пречи да имаме доставчици от цял свят, от десетки държави и да продаваме нашите продукти и решения също на световно ниво. Всъщност ние виждаме много позитиви бизнесите да се развиват в градове като Габрово, за да се напълни града с много интелигентни, млади, амбициозни хора.